Ние живеем в един безкраен океан от пространство и време. Изучаваме Вселената от незапомнени времена, но всеки път, когато се докоснем до нея, се изумяваме от нейната загадъчност. Земята е наш дом, но тя е само малка прашинка в необятния космос, а Слънцето е една от милиарди звезди. Когато преди 400 години Галилео за пръв път насочва телескоп към небето, астрономията застава на прага на един съвършено нов и различен свят, за чието съществуване никой никога не е подозирал. Хората вече ще могат да надникнат в тайни, които до тогава са били скрити отвъд видимата Вселена. Немският астроном Йохан Кеплер е първият учен, който предсказва едно рядко астрономическо явление – преминаване на планетите Меркурий и Венера пред Слънцето. Макар че методът му не е бил особено точен, той все пак успял да предвиди, че през 1631 година само в разстояние на един месец двете планети ще прекосят Слънчевия диск. Въз основа на тези изчисления, астрономите във Франция и Германия са успели да наблюдават транзита на Меркурий. Един месец по-късно обаче, опитите за наблюдение на пасажа на Венера останали безуспешни. За територията на Западна Европа Слънцето изгряло близо час след края на транзита. Тъй като планетата Венера и Меркурий са вътрешни за нас, те се намират между орбитите на Земята и Слънцето, се случва така, че периодично, през немалък интервал от време, Меркурий или Венера за нас като наблюдатели от Земята, те пресичат диска на Слънцето. Това, че рядко явление е свързано с сложната периодичност на движение на планетите по техните орбити. Най-дългият период е 243 години, като за този период се случва да са по двойки събитията в рамките на 8 години. Тоест предишното явление е било 2004 година и сега 2012 година. Такива явления в историята не са наблюдавани много. В крайна сметка историческите факти, които ние имаме, свързани с наблюдение на Венера, са такива, че до момента транзит на Венера, така нареченият още и пасаж на Венера, е наблюдаван, регистриран в исторически бележки само 6 пъти до сега. Макар че бил блестящ учен, Кеплер е допуснал една съществена грешка. Той не е успял да изчисли, че само 8 години по-късно ще има нов транзит на Венера. Един млад английски астроном на име Джеремая Хоркс, въз основа на своите собствени наблюдения, успява да поправи пропуска на Кеплер. Той не само предсказва, но и съумява да осъществи наблюдение на транзита през 1639 година. Хоркс и още един негов приятел астроном стават първите хора в човешката история, видели сянката на Венера, прекосяваща Слънчевия диск. Първият 1631-1639, но най-важният от тези транзити за нас това е 1761 година, когато руският учен Михаил Ломоносов за първи път, наблюдавайки транзит на Венера, преминаването на Венера пред диска на Слънцето, той отчита леко светене в нейните краища. В диаметъра на Венера, излизайки вече тя от диска на Слънцето, се появява светене, което се дължи на нейната атмосфера. И тогава се очаква да се наблюдава нещо много интересно. Това е именно пръстен, вече когато диска на Венера е напуснал диска на Слънцето. Ще се получи един пръстен, един ореол около самата планета и тя ще бъде видима, независимо от това, че вече е извън диска. Значи съвсем древни са фотобарашите, може би докато се нагласите само в първия момент. Долу на 7 часа, които са, то се вижда едно тънко влакънце, се вижда и върху диска. Успявате ли го видите? Там. Това на 7 часа, което е,
тъй като това е рефракторче, долу е горе-долу и ляво-дясно, точно отива където ни трябва за излизане на Венера. Тоест Венера се появи в долния край тук. Да, гледайки през това телескопче. Да. И между тях се намира това влакънце. Да. Дори в момента фокуса за мен е добър. Идеята ми беше да го сложа точно един статив в камерката сега. В началото на 18 век английският астроном Едмънд Халей се досетил, че пасажите на Меркурий и особено на Венера предоставят една великолепна възможност да се изчислят разстоянията между планетите в Слънчевата система. За тази цел били необходими едновременни наблюдения, проведени от различни географски ширини. През 18 и 19 век се предприемат далечни и рисковани плавания до Южното полукълбо, в които вземат участие десетки учени от целия свят. Една от експедициите на капитан Джеймс Кук достига до бреговете на Таити, за да наблюдава транзита оттам. В предходни години, десетилетия или стотици години, изключително важно е било наблюдението на такива транзити, защото именно по наблюдение на тях ние можем много точно да определим разстоянието Земя-Слънце или радиуса на Слънцето, или точно как да създадем модел, който да може да предсказва тези събития. Така че това във времето назад е служило като нашата точна математика за това как да предсказваме тези явления. Преди няколко века хората все още имали много смътни представи за мащабите на Вселената. Пресмятането на разстоянието от Земята до Слънцето, както и между отделните планети, било само първата крачка към осъзнаването на това, колко огромна и многообразна е Вселената, която обитаваме. Когато определим точните разстояния между отделните тела в Слънчевата система, която тя за нас е нашия дом, ние с точност можем да кажем как точно протича еволюцията на планетната система, в случая Слънчевата система, отчасти и нашата планета Земя. Тоест, ние искаме да покажем, да докажем как точно се е образувала Слънчевата система, как е протекал периода на тяхната еволюция, какво в момента се случва с тях, дали все още ние имаме приближаване, отдалечаване на отделните планети, а това е пряко свързано с климатичните условия в случай на глобални на Земята. Така че човечеството изцяло е зависимо от характера и структурата на Слънчевата ни система. Така че определенето на разстоянията и масите на отделните тела, които я съставят, това на нас ни дава визия за това какво се случва в пространството около нас и целия космос. През изминалите векове пасажите на Венера са изиграли неоценима роля при откриването на атмосферата на планетата и определенето на размерите на Слънчевата система. Днес тези неща вече са добре известни, но интересът към това рядко астрономическо събитие е все така голям, както от страна на професионалните астрономи, така и за милионите любители на небесни атракции. При тазгодишното наблюдение учените се надяват отново да изпробват много методи за откритие на екзопланети и, разбира се, нови данни за атмосферата на Венера. А е уникално, защото наблюдавайки явлението, човек така придобива представа за мащабите на самите космически тела, мащабите на самата Слънчева система. Един пореден пасаж и документирането му си е тръпка, така да се изразя, за всеки астроном. За Венера, за Слънцето, за другите планети вече знаем твърде много от изследванията с космически апарати. И като някаква допълнителна информация за тях от самото наблюдение на явлението не очакваме. Но това може да бъде документирането му, може да бъде и наблюдението много добра основа за разработките на нашите млади любители астрономи, които трябва да минат по този път, да направят първите свои открития и изводи на основата на тези свои наблюдения. Професионалните астрономи се учат от едно такова
събитие, каквото наблюдаваме транзит на Венера. Да, съвременните технологии са много по-добри от гледна точка на по-бързи, по-мощни компютри, по-добри алгоритми за пресмятане, които можем в крайна сметка за ден, 2 или 3 един компютър да ги пресметне, но ние трябва да бъдем сигурни в това, което сме пресметнали. И ако имаме различия между съвременната теория, съвременните модели на изчисление и наблюдателните ефекти, които са около нас, това означава, че ние има още върху какво да се трудим. И транзита на Венера всъщност изобщо не е устарял метод за изчисляване на тези разстояния. Напротив, той е може би най-актуалният и най-точният, както и лунни и слънчеви затъмнения. Преди 3 години някъде 3 наши астрономи, заедно с полски и немски колеги, в 3 обсерватории започнаха една нова програма, нова идея за търсене на екзопланети. И с един от нашите 60 см има 2 открити екзопланети нови, които са доказани. Тази година от територията на България ще може да се наблюдава краят на преминаването или пасажът на планетата Венера и ще е възможно да се наблюдава с изгрева на Слънцето. Тоест с изгрева на Слънцето вече явлението ще е към своя край. Аз лично ще отида на коронографа да си го чакам, изгрева, макар че първите кадри от всякъде мога да ги направя. Аз ще снимам с 400 мм обектив сам и с един неутрален филтър. И след това вече ще се опитам да заснема през коронографа, през H-алфа филтъра, края, излизането най-вече на Венера от диска на Слънцето. И ми се ще да имаме късмет все пак с хубавото време да видим. Сега положението е много напечено. Следиме го от 3 дена. За повече от 6 града следиме обстановката. Седмия ще е това, в който ще иде. Ето, Смолян, сряда. Денят на транзит. Нещо ми харесва. Смолян в 6 часа сутринта по време на транзита. Променлива облачност.
променливо, много критично. Слънчево става чак в 9. Предимно слънчево. 9 часа ще са минали всички Дай Пловдив да видим как е. звездни събития. Пловдив. Сряда. Най-перспективният град за снимане. Слънчево. Сряда слънчево, я да видим. Ето. 6 часа облачно, но 6 до 9 постепенно минава в предимно слънчево. Пловдивчани може би ще имат късмет. Изтичат последните часове до изгрева на слънцето, но вече е ясно, че Пловдив ще трябва да изчака поне още 113 години, за да види следващия транзит на Венера. Остава един последен, минимален шанс. Възможно най-бързо да се поеме в посока запад по автомагистрала Тракия, с надеждата все някъде облаците да се разкъсат, макар и само за няколко минути. В тази минута може би изгрява някъде слънцето, но от Тракийската низина Слънцето вече трябва да е над хоризонта, за съжаление. Хоризонта е запълнен в гъсти мъгли и облаци най-вече. Не спря да вали. Отиваме на запад. Но и там положението не е по-розово, отколкото в Пловдив. Може би до 8 часа има още 2 часа.
Контакта ли мина Венера? Една малка кръгла сянка докосна Земята за по-малко от 7 часа. Последният транзит на Венера за 21 век вече е част от историята. Това рядко и дългоочаквано небесно събитие накара милиони хора по света да обърнат поглед към Слънцето. Днес, на 6 юни 2012 година, всички ние бяхме в сянката на Венера.